Гатнахме няколко пъти до тук, властта е ключово понятие в активното гражданство и особено погледнато през призмата на организирането на общности. Според някои, основната цел на организирането на общности е именно да промени съществуващите отношения на власт, защото изгражда власт в самата общност, като в някакъв смисъл подчинява властимащите на своята воля. Например, като ги убеди или дори застави да разрешат проблем, на който до момента те не са обръщали внимание. Тук е редно да отбележим, че гражданската енергия по разрешаването на конкретен проблем може да вземе две посоки. В някои случаи можем да разрешим проблема си сами. Например, съседите на дадена улица, която е в много лошо състояние, събират пари помежду си и купуват асфалт, който в последствие на доброволни начала полагат сами. Наистина, проблемът е разрешен. И тази гражданска активност е достойна за уважение. Но такъв подход има някои недостатъци. Например, може да се окаже, че някои от семействата на улицата в даден момент не могат да отделят средства за такъв разход. Или пък са твърде възрастни, за да доброволстват в копаене и полагане на асфалт. Или, и това е съвсем реалистичен сценарий, след месец или година улицата може да е напълно разкопана заради планиран ремонт на водопровода, за който съседите не са знаели. Поради това в много случаи е по-смислено и устойчиво да насочим енергията си не към това сами да се занимаваме с дейности, които не са ни присъщи, а да привлечем тези, на които буквално това им е работата, да я свършат. Това е есенцията в организирането на общности. Именно за това в предходната секция обърнахме внимание на факта, че за успешна гражданска кампания трябва да сме избрали проблем, който е в правомощията на власт имащи – институция, организация или в някои случаи дори бизнес. За да можем правилно да насочим кампанията си обаче, трябва да разберем кой реално има властта да разреши проблема, идентифициран като важен за нашата общност. Този процес наричаме властови анализ. Ако се върнем, например, с младежкия център в Чепеларе, ще си спомним, че младежите там бързо се ориентират кой е в позиция да разреши техния проблем, а именно липсата на публично и безопасно място, където младите хора да се събират. И това е общинската администрация, която първо притежава и управлява пространства от името на местната общност и второ, по принцип има задължение да провежда политика за развитие на младите хора. Това се казва в член 2 от Закона за младежта. И те започнаха много бързо да действат по нещата. Явно и общината имаше нужда от нещо такова. На ония етап общината имаше нужда от младежите със сигурност, колкото младежите от общината. Властовият анализ, макар и да звучи малко плашещо, следва да отговори именно на въпроса кой може да разреши нашия проблем, в чии правомощия влиза той. В някои случаи това ще е ясно, но в други може да отнеме време. Поради това представяме общата схема за анализ на властта. Първо, изброяваме всички хора и институции, които имат отношение към нашия проблем. Това са тъй наречените заинтересовани страни. Още на този етап бихме могли да посочим, ако знаем, дали те биха подкрепили нашето искане, дали биха били неутрални или биха били против. В този пример виждаме, че най-голямата власт за разрешаване на проблема има общината, но и че можем да очакваме отрицателна позиция, тъй като такава инвестиция ще струва пари. Анализът обаче не приключва до тук. Наистина, установили сме, че основната власт за разрешаването на нашия проблем лежи в общината, но някои общински администрации са с по 30, 300 или 3000 служители. Към кого трябва да се обърнем? Кой от всички тях в крайна сметка има решаваща дума по нашия проблем? Тук е моментът да се гмурнем по-надълбоко и да разберем върху коя дирекция, кой отдел или дори върху кой служител трябва да въздействаме, за да можем да направим пробив върху разрешаването на нашия проблем. Институциите са съставени от хора и в крайна сметка хора взимат решенията. В нашия примерен казус е твърде вероятно инвестицията в детска площадка да трябва да мине на гласуване през Общинския съвет и в повечето случаи това ще означава, че имаме нужда от подкрепа на идеята от страна на кмета. Кметът в повечето случаи ще се довери на ресорния заместник кмет, т.е. този заместник кмет, който ръководи дирекциите, които наред с други теми се занимават с паркове и озеленяване. Тук може да се окаже, че нашият човек е заместник кмета, но може и да се окаже, че е директор на дирекция по озеленяване. Например, в София тази дирекция се нарича Зелени системи. И така нататък, докато не идентифицираме един или няколко човека, от които в крайна сметка зависи решаването на нашия проблем.
В света на организирането на общности те се наричат мишени, в смисъл, че стават основна мишена на нашите усилия и на тях ще се опитваме да въздействаме. Как да съберем тази информация обаче, която ще ни отведе до намирането на мишената ни? В някои случаи ще е достатъчно да разгледаме сайта на институцията и нейната вътрешна структура. В други случаи ще ни се наложи да прочетем някои нормативни документи, закони, правилници или наредби. Но понякога ще трябва да се организираме една, две или повече срещи с представители на съответната институция, докато в крайна сметка не се ориентираме коя наистина е нашата мишена. Това ще видим след малко в един от нашите практически примери. Какво става обаче с всички заинтересовани страни от нашата първоначална таблица? Трудът ни не е бил напразен. Тези, които сме идентифицирали като положително настроени, дори да нямат властта да решат проблема ни, можем да поканим за партньори в кампанията ни или да помолим за положително становище по нея. Останалите също можем да се опитаме да привлечем за каузата, като се опитаме да идентифицираме дали и какъв би бил техният интерес от разрешаването на нашия проблем. Например, да убедим директора на близкото училище, че може да използва детската площадка за изнесени уроци или часове по физкултура. И така, в края на този процес ще имаме ясна мишена, център на властта, който може да разреши нашия проблем. Това, което следва, е да изготвим план, как бихме могли да убедим мишената да го направи. Това ще е тема на следващата ни секция, но преди това още малко практика.